Така, попитали Джо Байден: Джо, кой ще победи, бе? Англия или Испания? Той казал, да ви кажа честно, възможно е Путин да победи. Извинявам се, казал. Англия ще вземат, макар че Испания са по-добре отбора. В 3 сета Англия ще победи. Както по-рано в дните беше написал Ламин Ямал в сторицата в Инстаграм: шах и мат. Испания са новите носители на Евро 24. Новите европейски шампиони. Симпатягата вчера Ламин Ямал естествено няма шанса да отбележи гол. Нико Уилиамс и Уярзабал така излязаха на сцената. Уярзабал няма значение. Но Ламин Ямал остави най-голям отпечатък в този турнир, поне за мен. Хари, unlucky. Симпатягата е излязъл в кариерата си да играе 6 финала и всичките от тях са били загубени. Дори вече 17-годишният Ламин Ямал има трофей преди Хари Кейн. Единственото нещо, което Джуд Белингам ритна вчера, не и топката, това беше кулера с питиета на англичаните. Имаше брилянтен сезон с фанелката на Реал Мадрид, но за съжаление не можа да го премести така формата си с фанелката на Англия. Въпросът ми сега към вас е, естествено, както знаете, във всеки един клип задаваме въпроси: кой ще грабне златната топка в коментарите? Ето какво беше казал Гари Невил преди турнира да започне. Мислим, вика, че единствената причина Испания да не отидат надалече е Кукурея. Естествено, веднага след матча Кукурея отвърна на Гари Невил и чакаше цял турнир да го направи. Естествено, ето, вика, Гари, благодаря ти много, вика, благодаря ти за супорта, вика, че наподкрепяш. Направихме го, Испания го направи с мен. Ето една от причините защо в Америка не могат да организират световно първенство по футбол, т.е. няма как да стане, защото тези сценки симпатяги се развиха на матча между Аржентина и Колумбия, финал, който Аржентина си взима матча с 1-0 в екстра тайма, Лаутаро Мартинес вкара гола, Меси получи контузия, но за това по-късно. Сумати и фенове, това са, говоря за хиляди фенове, влязаха в стадиона на Хард Рок, където се игра матча, без билети, бутаница. Повечето хора, които имаха билети, дори не можаха да се седнат на седалките, понеже вече бяха заети от хора без билети. Ето как изглеждаше Лионел Меси с сълзи в очи, след като беше заменен в 66-та минута на матча след тежка контузия. Забележете, в тази снимка, само симпатяги, може да видите полутината в кръка на Меси. Предполагам, ще пропусне няколко мача от сезона, естествено с панелката на Интер Майами. Естествено, това не попречи на Меско така да отпразнува поредната си Копа Америка с съотборници. Ди Мария, Отаменди, естествено Лаутаро Мартинес имаше голяма заслуга, защото естествено той вкара гола за решаващия гол в матча срещу Колумбия. Както казах и преди, ето защо САЩ няма как да е домакин на световно първенство на голям турнир, защото хората буквално от вентилационните системи влизат в стадиона. Започнахме това видео с сторито на Ламин Ямал за шах и мат, да завършим с още една стори на Ламин Ямал. Накрая на това видео ще ви покажа и как хората от вентилационната система влизаха в Хард Рок стадиум на матча между Аржентина и Колумбия без билети. Така че, симпатяги, благодаря ви, че гледате с мен, гледайте с мен, т.е. гледате моите видеа. Ще ви помоля да харесате видеото. Ето това написа на испански, ще се помъча да го кажа: Лаехос кампионес де Европа. Предполагам, което означава отново шампионите на Европа. Ако има испанци, да пишат в коментарите.